Честно, на телефона ми камерата е много добра, просто ако знаеш как да използваш DSLR, който аз не знам, просто прави по-хубави снимки. Телефоните винаги са водят премиум на Apple. Но телефоните на Apple не са ли водят премиум? Водят са... най-ефтиният им телефон все още е към флагшип телефоните. Да. И все пак не стават за нищо. Аз съм с iPhone 10-ка. XR-ка. Значи аз бях с един Samsung Galaxy A40 и сестра ми вика: ами аз ще си купувам нов телефон, нали, нов iPhone, искаш ли го това стария? И някакво... апгрейд. Безплатен. Да. От A40 на iPhone XR, да, той си апгрейд. Просто не мога да препоръчам iPhone на някой да се го купува, нито Samsung. Винаги Samsung ми харесват, особено A54. A54 взея като добър дел. Той ми... Аз